Здравейте! Аз се казвам Миро. Днес ще говорим за това какво да наблюдавате по време на огледи на жилище. Ще ви представя 5 важни точки, които ще ви помогнат да направите по-информиран избор и ще избегнете нежелани изненади. Първа точка. Общи части на сградата. Проверете състоянието на фасадата, входа и стълбището. Лошо поддържаните общи части може да са сигнал за лоша комуникация между съседите или ниска ангажираност към поддръжката на сградата. Не се притеснявайте да попитате продавачите за причините за тези недостатъци и дали са планирани ремонти. Точка 2. Състояние на имота. Съветвам ви да се абстрахирате от мебелите, а да проверите за течове или следи от влага, особено на ъглите между стените и тавана, където най-често се появява мухо. Също така, огледайте за пукнатини или други дефекти в стените и подовите настилки. Ако има пукнатини, които са на шпакловката или за маската, това не е страшно, но все пак попитайте продавача за причините и дали тези проблеми са отстранени или ще бъдат отстранени от него. Точка 3. Светлина и вентилация. Уверете се, че жилището има достатъчно прозорци и естествена светлина. Проверете наличието и ефективността на вентилационната система в банята и кухнята. Това е важно за вашия комфорт и здраве. Точка 4. Разходи и възможности за ремонт. Запознайте се с месечните такси за поддръжка и други текущи разходи, свързани с имота. Оценете възможности за бъдещи ремонти и подобрения, както и приблизителните разходи за тях. Не се колебайте да попитате продавачите защо продава жилището. Това може да ви даде допълнителна информация за имота. Точка 5. Околна инфраструктура. След като вече сте добили впечатление от имота, отделете време, за да се разходите и да видите каква е близостта до обществен транспорт, магазини, училища, детски градини и други важни обекти за вас. Разгледайте околността за зелени площи и паркове, които могат да добавят допълнителна стойност към вашия имот. Това е важно, защото удобства в района могат значително да подобрят качеството ви на живот. Това бяха моите 5 ключови точки, които е хубаво да наблюдавате по време на оглед. Надявам се, че ви помогна да разберете на какво да обръщате внимание и така да направите по-добър и информиран избор за вас. Ако видеото ви е било полезно, ще се радвам да го харесате и споделите. Оставете коментар, ако имате въпроси или просто искате да споделите своя личен опит. Благодаря ви за отделеното време и до нови срещи!